Я кажете на вас, писна ли ви от скамъри? Ако отговорът на този въпрос е да, писна ми, разпространяйте това видео и го изгледайте до край, за да можем да помогнем на максимално количество хора да не станат жертва на някакви гадни измамници. В този клип ще си говорим за това как да разпознаеш една легитимна платформа, криптоплатформа визирам, от нелегитимните такива. На първо място това са регулациите. Когато говорим за легитимни платформи, те са регулирани от международен или национален орган. В България националният орган е КФН, международният орган за целият Европейски съюз е ЕСМА. За САЩ това са СЕК или ФИНСЕН. Тези официални органи, които лицензират, поддържат едни специфични регистри, в които ние можем да проверим лицензите на съответните платформи и на сайта на всеки един от тия органи има списъци, които вие можете да си свалите с прост Google Search или с малко помощ от ChatGPT. Нещата ще ви се получат с проверката буквално за по-малко от минута. На следващо място говорим за прозрачност, за това кои са собствениците и кой е екипа, който стои зад разработването на самата платформа. Тоест, на тяхната страница вие ще намерите информация за физическите лица, личностите, хора като мене и вас, не някакви там странни групички, групировки, бизнеси и така, физически лица като мен и вас, като мен и вас. Тия физически лица там излизат с снимката си. И там си пише CFO Пенчо, SEO Генчо, Executive Драган и така нататък, нали, респективно с техните чужбински имена. Тия хора, освен имената си, снимките си и позицията си, най-често там имат и някакво кратко резюме, какъв има професионалният опит. Тоест какво те са постигнали, в какви други проекти са участвали, въобще нали, някакво кратко био. Тая компания има реална контактна информация, да се разбира телефон, имейл, физически адрес и достъп до съпорт. Това е категорично. Можете да изровите мястото и на търговска регистрация и точният ти физически адрес навсякъде по света. Ако тя е стъпила в Европейския съюз, обикновено за клиенти от европейските държави, вие ще имате специален адрес, на който те да могат да се обръщат с всякакви питания и неща. Ако единственият достъп до екипа на платформата се предоставя чрез Telegram група, Discord сервер или някаква друга тъпотия, това е огромен червен флаг. Следващото нещо, което legit платформите предоставят, това е още при самата регистрация те да поискат пълно KYC или KYB и да приложат в цялата им строгост за Европейския съюз всякакви правила, свързани с anti-money laundry процедурите. На първо място ще ви поискат идентификация с лична карта и без това нещо няма да минете. Ще ви поискат адрес и всякакви други неща, които вас ви идентифицират като личност. Огромен червен флаг е да се натъкнете на анонимна регистрация, при която само с имейл и някакви други глупости можете да се докопате до акаунт. Нещо, което също буди съмнение, това е обещание, предварително обещание за доходност. Абсолютно нито една легитимна инвестиция, платформа, инвестиционен посредник или whatever там не ви гарантират доходност. Всеки ви казва, имате нискорискови, високорискови активи и така нататък, обаче какво ще се случи? Преценката си я взимате и риска си го поемате вие. Ако обещанието ви е за фиксирана печалба, защото има платформи, които обещават фиксирана печалба и те са peer-to-peer, но те разчитат на лихва. А ако имате инвестиционна платформа, която ви обещава фиксирана печалба, това обикновено е ред флаг и то огромен. Пък ако чуете някой да ви каже фиксирана печалба до 3% дневно, хора, бегайте надалече. С 200 от место. Следващ огромен червен флаг и ниска прозрачност как се управляват средствата ви и другото нещо, което е блокиран достъп до тях. Огромен червен флаг. Ако не можеш да изтеглиш средствата си по абсолютно всяко време в пълен размер, значи най-вероятно си се натресал на измамници. И съответно там твоята първа работа е да пишеш на отдел киберсигурност на ДАНС, да пускаш жалба до полиция, прокуратура и ДАНСАджи. Как можеш да провериш платформата предварително, освен в тия списъци с лицензите, за които споменах в началото?
Натъквала съм се на един сайт, който се казва Scam Advisor и в него потребители слагат оценки за това кой сайт според тях е legit и кой не е. И съответно сайта обаче трябва да има някаква история. Тоест, ако ти отидеш в домейн, който е регистриран вчера, миналата седмица или миналия месец, по всяка вероятност няма да се натрупали достатъчно потребителски оценки. И съответно една такава млада платформа за теб е червен флаг, защото в общия случай лицензионните процедури само траят между 6 месеца и една година. Тоест платформата няма как да е станала готова преди един месец и вече да почне да работи, така че по всяка вероятност това е скам. Ако съответно тя е по-стара от 6 месеца, тогава пък за нея ще има информация в Scam Advisor. Реалните борси може още да ги проверите, ако са крипто, в CoinMarketCap или в CoinGecko, там нали също ги има. Като в тези двете можете да проверявате не само реалните борси, но и реалните токени, т.е. ако се опитват да ви метнат с токен, а не с инвестиция в токен, а не с инвестиция в много яка платформа, брат, ела тук в тази телеграм група. Друго място, на което можете да проверите, това са примерно в Reddit, в Trustpilot и в форуми като Bitcoin Talk, което са форуми, в които хората също споделят информация за legit борси, за измамнически и такива. Следващия инструмент това е Who is Lookup. Тоест, например, пишеш who като кой, .is за информация кой стои за даден домейн. Това нали се проверява в Google. И за финала, ако имате съмнение, че вие сте се ушили, нали, защото това идеята ми е тук да е превенция, да не се ушивате, но ако това съдържание пристига до вас с закъснение и вие имате съмнение, че вие персонално сте се ушили или че някой ваш приятел се е ушил, или ако имате някой с вредни навици да инвестира парите си и спестяванията си на странни места и смятате, че има голям риск да се ушие, можете да му изпратите този клип или да го тагнете в коментар, като по този начин това съдържание ще достигне до него и има шанс да така предотвратите ваши близки хора да бъдат измамени. Другото нещо, което можете да направите е да споделите този клип, да го лайкнете, да коментирате, задължително да го последвате. Ако нали, сте се усетили да гледате до край, сте стигнали до тук, благодаря ви сърдечно. Но идеята е, че това нещо ще му вдигне гледаемостта и по този начин това съдържание ще стигне до повече хора, които са потенциални жертви. Та ако някой вече се е ушил, най-доброто, което може да направи е да се обърне към адвокат, който да му помогне да си систематизира жалбите към ДАНС. Нали, стискам палци да има все по-малко пострадали от скамове. Аз съм Марина Мочакова и съм данъчен консултант в Веста Консулт, като съответно вече от доста време имам и супер адекватни колеги, които помагат на жертви на измами. Не е проблем да ви свържа и се надявам просто да не ни се налага да се запознаваме по такива кофти поводи. Толкова от мен и дано това да ви е било полезно.